Часът е 6:00. Боби чете списание, защото е отекчен от кличетата на Михайлка. Ще говорим за Михайлка ли? Ева Смолк. Значи, слушайте си музичка, аз ще да чета 5 реда неща, аз ще ги говорим. Като си няма драгите ми любители музика. Някога ми, защото така бит музика не мога да чета. Чекна съм нещо, за което благодаря да не си. Аз се слушам само Чалга. Сега аз принцип чак въобще не слушам, но много мрад съм. Така. Михайлке, аз трябва да си кажа нещо много специално. Значи, ми в миналото ти клипче, това по-отворно ли не. Значи, в миналото ми клипче, ти разказах на секси леди 666 и като пътя дали помниш слушката пред планета Пайнер. И ти ме не знам да не помниш, но доколкото знам да, защото е било много неприятно от твоя страна. Да се репетирате влачи през няколко седмици. Между другото, аз за това много се радвам. И това още ми пълни душичката. Така, значи, внимай особите към приятелката ми Смолк и към екселейнито, защото ще имаме среща близко, както казва тя. Че те са много ти го схващаш въобще. Това значи това среща близко. Ама както и да е, това е друг въпрос. Значи, напълно за погребението ти. Напълно за погребението, да се там бих стигнал, забравям съм това на участие. И това си казвам, напълно. Тя се напълно избухи само за теб. Аз толкова си съм, че това е цял поема. Така, между другото, това да си помисля само за погребението, за да пиеш както ще ти гледа всеки дни, защото са предназначени специално за тебе. Защото ми и новото поколение било малу-малу, както между другото аз видях цяло това клипче и направо се възмутих, чули как мога да приема. А между другото, възмутена съм. А с какво право ти можеш да говориш на случайен човек, на ма? Да, а по принцип мазна тази Миландия, че скъпа. Мисли за комплимента на цяла България. Това е друг въпрос. Това не ти скри и умри малка ти идея, защото не те понася тъпа курволетки, тъпа курва. Не мога да се дишам, разбиш циркулетка, че ги жива. Безпълна курва си, какво ти казва. Си някакъв уникален травестит, херма. Това е друг въпрос. Такова там. Ето къде бих стигнал до приказнение, да го минах клипчето, да клипчето. Не се отекчавиш, аз ще погода. Смисъл на да изговорим с ти. Смисъл са лично от някакво какво мишки. Който гледа това клипче, да си мисля, че аз съм някаква либла. Просто в момента едва гледам, защото е колко беше, 6 и нещо. 6 и 2 минути. Да. Бойко ме гледам, че съм това степо. И такова... да, мисля, че ще питаме неща. И такова не съм някаква либла, която се тръгнато. Просто толкова съм нервна на тая Михайла, че не знам с какви думи трябва да го опиша. И гледам да е по възможно най-кратки и бърз начин, обаче нещо не ми се отдава това много. И затова ще правим така начин. Слушайте на това много внимателно, защото няма повтарям. Писна ми вече да повтарям. Дори те гледам отблизо. Да, моля. Няма толкова голяма нужда. Ето не съм възможно, не съм гримирана, нямам една капка грим по мен. Така. Е, добре, да имам грим, но е толкова много. Да, бе. Няма. С тази да се сини клипчето. Ще разгледах едно клипче, в което Михайлка почва да прави така. А на цялото поколение е малумно. А на малумно.
Значи, извинявам се много за жаргона, обаче е супер просташко. Уникална просташка работа. Ти достатъчно цинизми използваше до сега. Ага. Не съм за комплимента. За това да правя, защото съм дясна на Михайла вече глупости. Просто не мога да помня как е в сайта с толкова много хора. Всичките, които са... Може да търпи още такава лигла. И аз моля... админите на Fbox, редакторите и хората, които имат право да трят клиповете. Моля ви, изтрите нейните клипове, изключително неприятни се за сайта. Между другото, подкрепям в всяко отношение дени. Значи, просто аз не мога да повярвам как може в такъв голям сайт, който в този сайт, в който в него има цялото, почти цялото население на България и на регистрация, а ние общо взето сложно бъдещето. И някакво супер неловко се получава, защото някаква пикла може да ти бъркне в мозъка и да ти изкара от нея вижда по-малко от 5 секунди, като я видиш клипчето. И почна сме изкочвахме. Окей, иначе. Да кажа, бе, просто съм възмутена от това клипче и бех стигнала до това, че цяла България почти всички деца имат регистрация точно в този сайт. И... Дори има хора, които се представят за Борис Дали, Анелия, за Бил и Том. От Токио Хотел. Между другото, аз ония ден видях и ушки от Джастин Тимбърлейк. Както и да, това е друг въпрос. Значи, гледах това клипче и направо си изумих как може такъв хубав и, нужен сайт, който ние може да се различаме когато и където поискаме. Да може да изпочете толкова до такава степен, че да пуска някакви пикли, да се кълчат полуголи и да показват тела, свински тела, като Михайло естествено. И положение, че сайта има много по-хубави такива клипчета за момчета, които другите одобряват, защото в тях си не казват, не правят още като текста. Галин Калчев Релефа, да. Имам предвид. Значи Галин Калчев Релефа и Михайлка създаваната... Значи Галин, за него не знам много. Не е толкова. Като гледам клиповете, не е толкова зле. Смисъл, момчето си прави нормални неща. Смисъл, това, че прави толкова клипове, които са без смисъл. Не е толкова зле, колкото да седиш и да гледаш някакъв портал, как се кълчи врача и му гледаш да. По космите, по корема някаква черта с черни косми врато и да ми разказва колко е било перфектно тялото, какви хуйчи си има, че няма да. Всичко. Да, и тия, Михайла, моето перфектно тяло. Значи, между другото, костана въпрос за това има много по-хуи момичета, които си показват тялото, само че направят после интервю и направят аз също не мога да промеш, защото все пак тя още не е на 16, пък има къл на 2-годишно лапенце. Пълна курва и еба се пиквата. Между другото намерих и снимките горите в интернет. И как може да... Чувам го на третия клип за стотен път. На мен те случи, че го чули трябва да го кажа пак, докато не се набив главата на хората, които не го промят, защото те си го ме подкрепят за това. Защото все пак и момиче, има момчета, които са ебати нещастниците и гледат само, не гледат красотата или каква е история, искат само да опънат, да боснат и да я заебат. И съединение за тези просто гъзи, защото почва да се превръща малко в нея, като се нерва за глупости. А между другото, Смолк беше направила клипче, в което се разказваше за всички бъгове на сайта. Ако бъговете се оправят, може би ще можем да махнем и клиповете на въпросната Михайла и на въпросния Релес. Он е пиклю, въпреки че нямам нищо против него. В смисъл, не прави кои клипчета, супер безмислени са, но поне да си покажа телесните гадости. От друга страна, Смолк е много права за това клипче. Ако искате много... Не, ако искате направо, ви умолявам да го гледате, защото ако сме повече хора, може би ще успеем да стигнем и до администраторите на сайта, които според мен ще успеят да оправят бъговете, което е нещо много важно, защото сайта е готин и тия бъгове не се получава много хубаво.
гледайте клипчето и ще ви говорим какво на едро. Така, между другото, Михайлки е тъбехно говори рецепти си бати тъпата кучка. По-добре, това ни се скри, защото никой от този сайт не иска да те гледа. Всичките псуват, всичките мрази, а ти си виж правиш някакви уникални тъпи клипчета, с които мисля, че мога да направиш нещо по въпроса и да се харесаш на останалите, което е абсолютно невъзможно, защото ти си бати тиквата. С някаква дришла на ушким 16 години, ти ти дете стига до корема, с едно си била бременна в 9 месеца с три знаци, си ги родила. И пак сме това се забраменява и се родила. Пак четири значи обаче. И сте издали много брутално. И между другото все едно 500 хиляди бера са си случили от чиците си изменение. Обаче имаш супер гнусното тяло, супер гнусните обноски и предиш някаква циганка на абсолютно селенка. Ако направиш клипче после за мен или за Денис или за Смок, просто се смятай за мъртва. Знам къде живееш. Знам каква си, знам що си, знам с кой ходиш. Знам кои сте родители, знам абсолютно всички, които знам си е бати тъпата свивана курва, която който ти предложи веднага скочи да му седне на кура, само той да й подметне 20 стинки и си купи цигара. Тъй че цяло ма кълва си много тъпа, много грозна и супер само ме нервиш. Това не се скри, защото не си за покъс, трябва да сложи в музея. В туристическия музей без това те гледат като пра, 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 мамут.